По Колен свят днес ще запознаем децата с първите плодове, които зреят по нашите земи. Ягоди и череши. Какви са, как изглеждат, къде растат, какво можем да направим с тях. Ако имате у дома някои от тези плодове, ягоди, ако има и двата, е идеалният вариант. Аз имам само ягодки. Покажете на детето. Накарайте детето да ги опише как изглежда ягодката. Тя прилича на сърце, червена е. Какво има по нея? Има точици. Обяснете, че това са семенцата. Има листенца, мънички листенца. Ето тук отгоре. Това са листенцата и дръжчица. Ако имате черешки, череши също накарайте да опише какви са черешите. Кръгли, те обикновено растат две една до друга с по-дълги дръжчици заедно. Дръжчици им отгоре са заедно. Има и единични черешки. След това накарайте на детето да вкуси от ягодката и да опише какъв е вкуса. Сладка, сочна, ароматна. Същото да се случи и с черешката. Ако нямате, вие им кажете, че черешите също са сладки, сочни и когато намерите, ще ги опитам. Попитайте детето, знае ли къде растат ягодите и черешите. Ако знае, нека да ви разкаже. Някои деца са виждали, че ягодките растат ниско долу на земята, на растение, което е по-мъничко, а черешите растат на големи дървета. Ако не е виждало детето, разкажете му, покажете му картинки, ако имате някакви вкъщи. В края на краища, дори в интернет има ягодки и череши, покажете му картинка с ягодка и череша. След това можем да сравним ягодките също, че едните са по-големи, другите са по-малки. Кажете му, че в гората има и горски ягоди, които са много, много, много по-мънички, дори от най-малката ягодка, но пък са още по-ароматни и сладки. Попитайте детето, защо всички обичат ягоди и череши, с какво са полезните за хората. Отговор е естествено, че съдържат витамини. И витамините са полезни за нашето здраве. След това разкажете на детето, ако сте правили заедно, може да се сети, попитайте го, знае ли какво се прави от тези плодове, как да ги съхраним така, че зимата, когато няма ягоди и череши, ние да се наслаждаваме на техния вкус. Целим да ни кажа, че от тях се правят компоти, сладка. Ако не знае, му разкажете. Също му разкажете, че от тези плодове стават разкошна украса за торти, за плодови салати се използват, за различни сокчета, фрешове и каквото ви дойде, каквото се сетите. Сега, за да затвърдим знанията, ще предложете на детето да изиграе играта ягоди и череши. Когато кажете ягоди, детето преди да започне, трябва да е право, естествено, не като ми е седнало. Като кажете ягода, детето да започне да бере ягоди от земята, да клекне. Когато кажете череша, детето да се изправи и да почне да бере черешки от дървото. Също, за да го провокирате, повтаряйте го едно след друго. Ягода, череша. Но някой път се опитвайте да го излъжете, така да се каже. Повтаряйте 2 пъти. След многократно повторение на ягода, череша, например ягода. Те се увличат в клякане, ставане и забравят, че на ягода трябва да кликнат, на череша трябва да станат. Така ги провокираме и ги караме да внимават, да мислят какво правят. Повтаряйте 2 пъти ягода или череша. И така многократно, интересно име, забавно име на децата. Предложете на децата да си направите
нещо с ягоди, например фреш от ягоди, сокче или сладолед с кисело мляко и ягоди или някакъв сладкиш, какъвто вие изберете. Снимайте се заедно с детето и това, което сте направили от тия вкусни плодове. И изпратете обратна връзка на имейл група _omajniče klomba.abv.bg.